Здравейте, мили приятели! Много се радвам, че сте тук. Това означава, че сте получили вашия стартов пакет и можете да започнете пътешествието си в света на етеричните масла. Аз съм Силви от My Happy Living и много се радвам днес за първ път на български да ви представя какво можете да правите с стартовия си пакет и как можете да ползвате маслата си на кратко, надявам се. Всъщност, вие сте получили една арома лампа, която може да изглежда така или по друг начин, няма значение, която пълните с около 150 мл вода до червената точка и слагате между 3 и 5 капки етерично масло вътре. Ако сте нови и не сте ползвали още етерични масла, казвам винаги, по-малко е по-добре. Не дейте да слагате много капки. Всъщност това е как се ползва лампата. Може да я почиствате с една капка лимоново масло и с кърпа просто я забърсвате, защото често ни питат как се почистват арома лампите. Тя е също от BPA Free пластмаса всъщност, за да може етеричните масла да не я разграждат. Много е важно при етеричните масла две неща. Първо, да не се слагат в пластмасови съдове, като чаши, шишета или арома лампи, защото разлагат пластмасата и ние не искаме да пием микропластмаса или да ни е във въздуха. И второто, винаги в тъмни шишета от стъкло. Да си ги държим възможно на тъмно, не обичат слънце и топлина, в смисъл високи температури. Това е като начало. Значи, ето ви го ковчежето, което е дошло със сигурност. Моля ви да го отворите, да го разопаковате и да не оставяме маслата вътре, защото те не са тук при нас да изглеждат добре, а за да ги ползваме. Всъщност това е пакета, който още не е видял. Има двойно дъно. Тук, изненада, където имаме още две прекрасни масла. Ето ги кои са. Портокал и Stress Away. Имаме едно малко ролонче, което е Glide, което можем да го ползваме върху шишенцето, например на Stress Away, за да си го нанасиме на полусточките. И едни шишенца, за да подарим на приятели и хора, които обичаме, за да пробват и те. Има пробички от нашия Ningxia Red сок, който е с годжи-берита и с различни масла. И идва от региона Ningxia в Китай, където живеят най-многото дълголетници. Така, той е антиоксидативен, само за да си го пробвате. Така, затварям пакетчето, за да почна с обясненията. Всъщност имаме 6 single oils и 6 blends, които са смесица от няколко single oils. Ще започна с тези, които са единичните single oils. Имаме тук тамян, който тамян много от вас вече ползват. Тамян е едно от най-старите и познати етерични масла, което в Библията на много места е споменато. Много е силно като действие. Тамяна ни е пречистен. Всички масла са с терапевтично действие. Съответно, аз ползвам тамяна сутрин една капка под езика, просто превентивно, защото е антикарциногенен и е прекрасен за цялата ни система, за всички органи. Освен това, тамяна има дуално действие, в смисъл той свързва чакрите и балансира енергията ни. Ако сме прекалено много в момента в нашите мисли и не можем да намерим спокойствие, той ни балансира. А обратното, ако сме прекалено, може би, заземени и спокойни, той просто отваря нагоре спиритуалното в нас, да го наречем така. Тамян е прекрасен за кожата, за слънчеви петна, за всякакъв вид също наранявания, изгарания, заедно с лавандулата, който е нашия MacGyver. Нея може да ползваме за абсолютно всичко. Те двете са прекрасни при най-различни ранички. Второто
масло, копаибата, е единственото, което директно излиза от смолата на дървото копаиба, което е в Южна Америка. И е много, много меко, едно от любимите ми, особено за деца. Използва се, когато им никнат зъбки, дори може да се ползва върху венчетата, за да облегчи болката. Използва се, ако имаме възпалено гърло, в капки мед, може да се разтвори и да се ползва вътрешно. Или зад ушичките, ако имаме, да речем, отит или възпаление на ушенцата. На емоционално ниво то ни заземява също като тамяна. Всички масла, които са от дървесен произход, съответно заземяват, дърпат коренчета надолу, успокояват. Копаибата също е катализатор, в смисъл засилва действието на всички останали масла. Ако имате, да речем, болки в корем или стави, и добавите към вашето масло, което после ще разкажа, да е джайс или панела, и добавите копаиба, се засилва действието на останалите. Ментата е масло, което ни дава яснота. Просто когато го вдишаме в една капка мента, има 27 ментови чая. Затова концентрацията на абсолютно всички масла е много, много висока. И пак казвам, по-добре по-малко да взимате, отколкото да слагате повече капки и да имате някакви странични ефекти. Ментата за концентрация, ментата също е прекрасна сутрин, да речем. Може да се сложи в една капка в шампуана и наистина цялото ви тяло и особено косата и скалпа просто се събуждаме. Освен това, ментата след обед в една голяма чаша вода или кана 1 литър вода, когато я пием, тя е като малък детокс, който задейства цялата ни храносмилателна система и изхвърля това, което не е нужно да бъде в тялото ни. Сутрин пием една капка лимон, след обед една капка мента. Лимона има много така стимулиращо действие, влияе ни ободряващо, подобрява настроението. В едно шишенце лимон са около 25 лимона, като това са корите на лимона. Не забравяме, тук няма витамин С, така че продължавайте да си пиете и пресно изцеден лимон, и ако взимате добавки витамин С. Кората от лимон, или в случай лимонното масло, действа базово, значи изравнява ни pH стойността в тялото. Съответно, когато го пием сутрин преди хранене, то задейства черния дроб и започват да се произвеждат ензими, за да може храносмилането да стане по-лесно и усвояването на храната. Така че наистина препоръчвам една капка лимон, една капка мента всеки ден, сутрин и след обед. Моля, не в кафето. Ментата, имала съм и такива случаи, не действа особено добре. Лавандулата, както казах, е нашия мегайвър. Това е лавендула ангустифолия. Това е истинската лавандула, която се познава от години наред. И е много, много мека като действие. В смисъл може абсолютно спокойно, чиста да си я капете на кожата или, както казах, ако има някакви ранички заедно с тамян. Освен това, лавандулата можем да я прибавим към крема си за лице, към шампуана и също да си направим лимонада от лавандула, да речем. Бъдете креативни, доверете се на интуицията си и ползвайте нещата както намерите също за добре. Тук имаме още едно сингъл ойл, това е портокал. То е със същото действие както лимончето, като с лимона съответно можем да речем с сода, бикарбонат дори да чистим. Той отлепя и дъвки, докато портокала е с малко по-слабо действие в тази насока, но също е много приятен, може за лимонади да се ползва вътрешно, да се взимат капки и просто като уведрител, заедно с лавандулката е прекрасен бленд за дифузера също вечер. Децата го обожават,
Мъжете също, между другото. Портокал е едно от любимото масло на мъжете. Тук имаме вече всичките oil blends, които са. Първото е Thieves, крадците. Аз съм разказвала доста за него. И то е с антивирално, антибактериално действие. Много е силно. Вътре е с розмарин, евкалипт, карамфил, който карамфил е един от с най-високо антивирално действие от всички растения, които се намират в природата. И затова с него можем да правим почти всичко. Като превенция препоръчвам сега, особено на есен, по 1-2 капки Thieves под петичките. Сутрин намазваме или вечер, както предпочитате, защото чрез петичките има много нервни окончания и достига до всички органи и всъщност правим превенция против настинки и прочие. Другото, за което може да ползвате Thieves в дифузора, разбира се, ако имате гости, просто да пречиства въздуха. Аз го ползвам също като естествен почиствател, ще да кажа, препарат за почистване. 500 мл вода в едно такова шише. Слагаме 20 капки Thieves, 10 капки лимон и сода бикарбонат малко. И това е за всички повърхности. Прекрасно почиства без никаква химия. Така. RC е бленд, който е с 3 сорта евкалипт вътре и просто отваря дробовете. Прекрасно е да се намажем с базово масло и RC гърдите, когато имаме някаква настинка или проблем в дихателния апарат. Също така може да се дифундира и по този начин облегчаваме дишането. Digest, както то си казва само, е за digestion, за нашата храносмилателна система. Той е като дигестив наистина. Когато сме хапнали прекалено много, особено сега по празниците, може да се вземат вътрешно няколко капки, но може и да се намаже около пъпчето и в пъпчето да се капне и да се направи масаж. Той е също при стомашно-чревни теми и проблеми. Помага много добре. Вътре с най-различни масла, като анасон, хвойна и прочие. И наистина е чудесно при симптоми в храносмилателната система. Purification също е едно от любимите ми за вкъщи масла, защото пречиства въздуха от всякакъв вид мухъл, неща, които предизвикват алергии и миризми. Значи, ако кухнята ви е отворена и вие готвите, просто ще има миризми във всекидневната и в други стаи, това може да се избегне с Purification в дифузора. 5 капки слагаме и наистина всичко ще ухае чудесно. Можем да си направим и спрей за обувките, за чантата за спорт, там където просто се срещат миризми, или ако имаме домашни любимци, може в колата да се направи просто едно тампонче да си напоим и да си сложим там, или нещо от естествено дърво да го накапим и да си го сложим в колата, за да имаме също и там прекрасна миризма. И Panaway вече, то си казва името, е за болки в ставите и в мускулите, предимно за спорт е добро, но също и разбира се, ако седите много в бюрото, имате някакви забележки някъде по тялото, на мен обикновено имам болки тук във врата и раменете, това е също чудесно. Разреждаме го с FAO6 или с базово масло друго и го мажем там, където имаме проблеми. И последното, last but not least, любимо мое масло, Oil Blend е Stress Away, който наистина си го нося в чантата всеки ден с мен. Той се слага на полусточките, успокоява, вътре е с кедър, ванилия, лавандула. Наистина ухае като парфюм, можем да си направим дори парфюм от него, като вземем, да речем, едно флаконче, сложим вътре базово масло и всъщност 10 до 15 капки Stress Away. Ето така изглежда и можем да си го слагаме като парфюм на пулс точките.
бяха всички масла за сега. Ще има повече информация в моята група във Facebook, Моят щастлив живот, за всяко едно от маслата, с допълнителна информация и рецепти. Така че ще се радвам да ви видя там и да задавате въпроси и просто да започнем заедно да вървим по това прекрасно пътешествие. Благодаря ви и до скоро!